Коко Шанел – легендарната модна дизайнерка, чиято тъмна страна често е потулвана. В романът Коко в Хотел Риц се разгръща най-малко познатия период от живота на модната икона. Включени са много любопитни исторически подробности. Какво се случва в Хотел Риц? Какво признава Коко на войниците от френската съпротива? Обвинена е в държавна измяна заради аферата и с немски офицер. И след този разговор Коко е пусната на свобода. Дали наистина тя си е сътрудничала с нацистите, за да спаси един от най-близките си хора? Коков хотел Риц е роман за избора, когато залогът е висок, както и за последствията, които определят бъдещето.